Хей, писенце. Какво ще правим с тебе, мила? Какво да правим? Освен да разкриваме истини. Само ти ме разумеш. Разбираш. Едно животно не лъже. Аз не мога да го докажа по други начини. Нема кой да ме разбери. Но, тук ще бъдат много истини, които ще се случат 100 на 100. Името си слагам зад него. Да бъде истина е, защото е истина. Силата откъде ме е дошла, започваме от тук. И думата започваме дори не ми харесва. Котката е енергира с мен. Менте ясно. Ако ще й повлияло, няма нищо. Хора, които ме мават в очите. Гледат ме и ме лъжат. Ето, почна се енергията. Не се притеснявайте, нищо и нема. Тя поема, тя трябва негатив. Аз сетив. Те го и от други. Няма да разкривам. Как той да го разкрие, ви не го направите. Не всеки да може. Може само човек изпатил да го мамете лъжат в очите. Дъжд вали, да вали, да срути всичко в земята, да земи долу. Не е нужда да се удар вече дори, защото нещата олекнаха. Още не знам да прикачвам клипове. Да се моля тия техниката да науча. Да вирате Коста, аз ще науча. Ще ги прикачвам клиповете. Един след друг. Ще бъде. Търпение му е майката, са казали хората. Търпение е, майко. Търпение би имай. Ама това е най-трудното, едно от най-трудните неща. Не най-трудните, едно от най-нетрудните, даже бих не рекал, неща от живота. Всеки знак, всяка насока зна къде насоквам и какво правя. Да ме мавят в очите. Да те лъжат в очите. На кой не му се е случвало? Добре да е случвало се на всеки. 100 на 100 съм сигурен. Теж от всеки човек. Но такава наглост и подлост. Не, аз съм видял много неща, но явно осъзнавам, че нищо не съм видял в живота. Нищо. Не бе. Тука. Сега призоваваме. Всичко е призвано. Ето птица, ето. Сега ще има удари. Удари по човек. Ма ти си лош. Ей, който каже лош, отива на лошото. Край е. Дошъл. Началото е дошло. Също да, добре. Финал, да. И финал. Смеят ми се. Още по-добре. Аз какво обещах преди дни? Само ще трябва да направя плейлисти. Че да видите свръзката между моите неща, които казвам и това, което слуша след една година само. Знаете ли защо? Само с една да му ще отговоря. Защото е истина. Истина. Кой не вера в истината? И който не вера лъжец. И който лъжец пати. И пада доле, ниско. И там ще бъде завинаги. Но ти си лош. Без коментар. Така, конкретика. Влизам. Аз да вървя у бабата. Гледайте записа, защото не знам да го прекача още, но ще го успея, да знаете. Това, че съм невеж в някои работи, съм веж в други работи. А те в мен, моите не. Викам. Те това чакат. Викай, че да се изложиш. Сега съм поел техното предизвикателство. Между другото, гледайте сега за кой да рече. Точно така. Взел съм предизвикателство. Викай хората да видят колко си тъп и малумен. Малумен и тъп. След малко, малумен и тъп. След малко ще го замълча. Ще бъде за след малко. Друго видео. Кога ще бъде пуснато? Друга работа. Друга бира. Друга ракия. Пияница, алкохолик. Ти онуй. Ти всичко, ти си виновен, аз съм виновен, аз. Всичко се обърна обратно.
Аз съм бил после. Те нас какво защитат вече? Магия. Това е последния финал, който мога да кажа, тъй като не е истина. И тази магия се превръща в автомагия. Техна. Който разбира от езотерика тия неща. Не горе, да, само. Не, точно така си. Да. Добре, да. Автоматически. И вече се случи. Се случва. Продължава. Аз какво говоря, бе? Не се занимавайте с мене. Лъжци. Хора на истината са за мен. Хора на лъжата са по-далеч от мен да бъдат. Колко простичко да го кажа. Сега ще изложиш. Цитирам им думите, които казаха. Аз само цитати. Ще се изложиш. Хората ще намразят. Хората няма да харесват. Кое няма да харесват? Истината или лъжата? Мене що не ме е страх? Много викаш. Много тъпаш. Готово сте. Те са готови, между другото. За някакво се прави готово. Най-много обичам, когато някой ми каже на мене. Защото аз мога да меня много неща. Едновременно. Да ми каже. Ще мислят за луд. Той ми се запамтил от главата. От детинство. От дете. Бога ми, ако не е истина, да ме свари, да ме гръмне. А ако е истина, да гръмне човек. И хората, които са го нарекли и казали. Имайте предвид, че моите думи много силно лъжат. Ударят, където и се ударили вече. Удариха и ви удариха мене. Ама чакайте, не обвинявайте човека, който говори истина. А то, който говори лъжа. Къде го той? Психиатрия ще ме вкарали. Доказателства ще ви пуснат документални дори. Че съм врез главата. Но не разделиха с моята приятелка. Идеята беше да ме вкарат луденца. Защо? Отговор. Истински, чувате, и това е истината тука. Всичко ще разфокусира от духа ми. Малко, айде, фокусира. Защото, добре, ръката ми. Тая ръка има много енергия. Птици, всичко ще фърчи тука. А те на къде ще фърчат? Тук са. Добре, аз говоря от висшите сили. Те говорят, аз не говоря. Аз когато говоря. Когато преподавам нещо, преподавам с малко между, че има химия, евентуално. Ще видим. Нормалник. Да толкова не сте ми на нивенцето, бе. Нивенце, не ниво, нивенце. Че ще ви смачкам с енергията си само. И аз това правя. Несъзнателно. Несъзнато. Те не знаят несъзнато, осъзнато и така термини дрън. Искам да го кажа най-простичко преведено. Всичко живота, съзнато или несъзнато, се връща обратно. И особено с моя намеса. Имам правото си го кажа. Защото съм бил в неправда. Сега, аз ще хода в балата, правя кружки, оправим светлините, оправим това. Всичко и накрая супа от кокошка. Има, колкото и смешно да се учи хора, дори мен ми стана става си. Не, наистина за смехория, наистина. Кокошка наядох, чорба отхвърлих поради това, че аз имам стойност. Стойност, собствена стойност. Аз уважавам себе си. Научих се, че ако аз не се уважавам, кой ще ме уважи, мамка му стара? Кой? Дано да бъде пуснато това видео, да се чуе. Бокове, не ме интересува. Едно време бях много сърдолич човек. Ако не знае истината за мене, ходих с наведена глава. Знаете ли защо? Нека да бъде даден отговора тук, сега.
Защото, така ми казваха, защото слушах отсрещния човек. Няма плача. Един човек силен като мен не може да плаче. Поне не и тук. Всъщност силният човек плаче. Но това е друга тема. Плаче извън кадър. Истина е също. Няма да крия. Каналът ми се каза неприятата истина. Защо съм тук аз да крия, бе? Аз ако искам да крия, ще крия където ще... Мога да направя такава измама и лъжа, че никой няма фани. Но не ми е това целта. Направиха ме на палачо. Манипулираха моята приятелка. Измъкнаха от мене. Метнаха е. Казаха, че на 40 години деца няма да имам, защото ще бъда импотентен. Всичко се връща. Всичко е върнато, между другото. Вселената си го е видяла още тогава дори. Тако се мислят. Аз съм се намислил, аз съм бил учен на магия. Ти магия, бе. Магия не правя. Просто силата ми е достатъчна да не използвам тази магия. Езотерици или там какви магиосници. Аз уважавам всички тези хора, които наистина имат умение, знание, защото това е знание, това е могъщ, знаеш човек, знаят за какво говоря. Останалите да върват да се учат там, къде трябва да се учат, пак като се научат, ще се научат. Всичко и с ръката достатъчно посочва. Това е. Това исках да кажа за сега. Що ми запищаха двете уши, ясна е работата. Ще бъде. Ще бъде истина, само истина, справедливост. А защо? Добре, казаха ми да кажа ви, а това е битово. Казвам ли? Окей, казвам го, добре. Супата. Не знам как ще... Аз с последствие ще направя плейлисти и всичко. Това, че не мога да ги правя, не значи, че съм тъп. На моя къл. Толкова за постане на мое кълче. Манипулация. Дори, че съм нямал више. Гласа говори съответно. Више не е ми нужно, ви се доказвам, бе. Ти си тъп. Сега ще вкарат в улицата. Милицията. Още беше милиция. Говоря за 90-те години. От мъничък съм заплашван с милиция. В следствие стана полиция. Правите травма на едно дете. Травма, което това дете после по законите на физика, химия и въобще всичко се обръща обратно по закони на природа, Вселена. Обратно. Пълно обратно. Не от мене, нещо с права магия. Аз мога и да направя, разбира се, че мога. И ако се наложи, ще го направя. В крайна сметка ще плата. Зависи от силата моя. Това са неща, които ще отговоря в групата, която ще създам. То не е група. Абонамент. За да гледат, защото ще си направят голяма пъткания. Това исках да кажа. Ще продължа напред. Истината ще просъществува. Когато заеквам и когато думите се секват. Ето птица! Да бъде истина! Истина и справедливост! Да бъде!